Жана, слушай внимателно. След малко всеки един от съквартирантите ти ще получи по един огромен балон. Big Brother ще инструктира всички да пазят балоните си на всяка цена, защото спукат ли се, личният им багаж ще бъде конфискуван за неопределено време. Това, разбира се, не е истина, но нека си остане наша малка тайна. Твоята мисия е да спукаш балоните на петима от твоите съквартиранти. Или да скоби. Моля, не е шега. Вие не разбрахте ли, че Жана има мисия да пука балоните? 100%. Тя се хили, се прави на уда. Аз лично отивам в банята. Това не е мисия, това е избор. Айде всички да ги спукаме. Айде, давайте. Здравей, живот. Момента на освобождение е велик. Нещо като оргазъм. Вратата ми не се отваря, аз се държа с крак и никой не може да отвори, освен ако... Ето, 8. Може ли? Ама чакай бе, како? Това е свобода. Не, за мен не. Не, не дай да робуваш на глупости. Не мога бе, човек. Ще се освободиш, ще се почувстваш супер лека. Не. Защо? Какво пазиш? Ти това ли си? Дрехите ли си? За мен дрехите не са просто дрехи. Моите дрехи са част от моята същност. Ма те ще ти бъдат върнати. Аз искам да си остана с тях. Що трябва да лежиш на плочките? Защото се чувствам добре. Никой няма ти го спука. Знам. Това е твое право. Стой. Просто искам да разбереш, че нищо не зависи от някакъв капан балон в този живот. Знам, но в момента дрехите ми и козметиката ми, както и бельото ми, зависят от този балон. Добре, Мио, тогава ще паза друг да не ти го спука, вярвай ми. А, та врата няма как да се отвориш, тя се отваря само навътре. Много идиотко, въобще се излегнала в банята с някакъв балон. Знам, ама не ми е проблем. Аз съм окей. За мен това е нещо ценно. И това не е просто някакъв парцал. За мен това ме кара да се чувствам тая, която съм. И ако ги няма, може би няма да се чувствам толкова себе си, колкото с тях. Като някакво детенце, такова от време на време. Тук не е етюд, нали? Не. Тогава се бях, това беше един от първите дни вкъщи и се бях вкопчила в нещо, което беше привидно абсолютно материално, но което някак си ми беше връзката с това, което съм аз извън къщата и със себе си. И затова беше толкова важно да го запаза, както се по-късно се разбра. Бях готова да си жертвам дрехите. Всъщност да, изобщо играта, не беше... Да, в играта, в която Лара и Ирина отказаха да участват. Да, не беше изобщо чак такъв голям проблем самите дрехи. Просто идеята, че имам нещо, което ми е като връзка с външния свят, не бях готова да се разделя с него. А не е ли по-скоро от суетност? Суетна ли си? Много съм суетна, но не бих казала, че точно от суетност, защото аз дори в лудницата успях да си направя рокля от тази болнична престилка, така че мисля, че съм изобретателна. Коя е най-скъпата вещ, която имаш? Ох, нямам много скъпи вещи. Може би и чантите са ми по-скъпи. Може би дай да си поговорим. Не, Марки, не, може би на някоя... Не, в смисъл, имаш ли туалетна, голям дизайнер, която е изключително скъпа? Не, по-скоро, чак изключително скъпи. Имам скъпи рокли и дрехи, но чак от кутюр нямам. Но знам, че няма анцуг в гардероба си, няма. Както и маратонки. И аз доскоро нямах такова нещо. И високите топчета са... Дали не е присъщо за моделите? Постоянният ти атрибут. Да. Ниски не се слагат. Понякога по-ниски, понякога по-високи, но топчета. Но ток, колко си висока? 1,78. Не, питахме се тук отвън. Абсолютен да. Модел като външност, но се изненадах това с маратонките. И не искаш ли понякога да ти е просто удобно? Пантофи няма вкъщи. И вкъщи ли ходиш с топчета? Ами обикновено да, всъщност. Или боса, съответно. Да. Няма пантофи. Ексцентрична ли си? Ами не знам. Зависи. Ами да. За нас е да, но тя дали се определя като ексцентрична? Определям се като ексцентрична, не по-скоро освободена. Не съм авангард, просто съм по-освободена, във връзка, да кажем, с вътрешните си емоции, които ги изразявам чрез външния си вид. Падала ли си на подиум?
О, да. Припадала съм. Припадала си? О, припадала съм много тежко на подиум. Как така? В Милано на Fashion Week-а през лятото, който се прави, който е за зимните дрехи. Да. Нали? И тогава имаше едно ревю на палта и кожи. Ужас. В една зала Bread and Butter там. И тя отворен, на един отворен бях сложили някаква шатра. И подиума беше отиване и връщане 78 метра. Мисля, че, което е много, много дълго разстояние за подиум. И аз съм облечена, то навънка е 36 градуса, например. И нали има някакви вентилатори, за да разхлаждат. Но те нищо не въздуха да разхлаждат. И аз съм облечена с един кожен панталон, кожни обувки, кожни ръкавици, отгоре едни лисици, кожна шапка, всичко кожно. И тръгвам, беше много красиво, чисто бяло, целия, всичко чисто бяло. И тръгвам по подиума и някъде по средата усещам как, нали, тук вадички почват да текат, ушите ми почват и директно в публиката. Съм паднала и се събудих, нали, от... Събудиха ме и ме прибрах. Това е било... Вау! Топлинен удар, чиста... Е, после кажете, че работата на модела е лесна. Не, те за това пък изимат и толкова пари големите модели са. В крайна сметка никой не е казал, че е лесно. Ох, представих си го, чак и ми стана... А имаш ли комплимент от някой голям дизайнер, който така те е похвалил? Примерно да е дошъл до тебе и да е казал... О, повечето. Повечето винаги са много щастливи. И те, когато работиш с добри дизайнери, те оценяват работата ти, идват след това, поздравяват те, благодарят ти.